Човекът и природата. Трети клас. Среда на живот. Разгледай схемата и отговори на въпросите. Кои живи организми са представени в схемата? Кои са неживите тела в схемата? Живите организми са заек, човек, растение и гъби. Неживите тела са пясък, вода, скала и почва. По какво живите организми се различават от неживите тела? Хранене, прозрачност, размножаване, растеж. Виждал ли си жаба и къде? А можеш ли да посочиш етапите на развитие на жабата? Първи етап – яйца, втори етап – попова лъжичка и трети етап – жаба. Изброй по 3 животни, които живеят във водата и на сушата. Във водата живеят акулата, делфина и медузата. На сушата живеят мечката, вълкът и тигъра. Среда на живот. По-голяма част от земната повърхност е заета от вода, а останалата част от нея е суша. Водата и сушата са среда на живот за много живи организми. Те предоставят разнообразни условия на живот, от които се нуждаят живите организми, за да могат да съществуват. Въздух, светлина, топлина, храна, вода. Средата на живот включва всичко, което заобикаля даден организъм. Това са водата, почвата, въздухът, заобикалящите го неживи тела, растения и животни. Сушата като среда на живот. Сушата предлага различни условия на живот. Въздухът е важно условие за съществуването на почти всички организми. Кислородът, който се съдържа във въздуха, е необходим за дишането на растенията, животните и човека. Светлината и топлината също са много важни условия за организмите на сушата. Източник на светлина и топлина е Слънцето. Опиши изображенията. На първото изображение цветето е разтворено. На второто изображение цветето е затворено. Знаеш ли на какво се дължи това? Допиши извода. Когато има, цветето разтваря своя цвят. При настъпване на, цветът му се. Когато има светлина, цветето разтваря своя цвят. При настъпване на тъмнина, цветът му се затваря. Направи опит и наблюдавай. Вземи картонена кутия, проби отвор в единия край, сложи кутията до прозореца. Постави саксия с брашлян в кутията, далеч от отвора. Залепи картонени прегради между саксията и отвора. Затвори капака. Наблюдавай и запиши след колко дни растението ще намери пътя към светлината. Почвата е важна за развитието на голяма част от растенията и животните на сушата. Тя е богата на хранителни вещества и влага. В нея се намират корените на растенията. Тук живеят много почвени животни и гъби.
Най-важните условия, които влияят на живите организми на сушата, са въздухът, водата, храната, светлината и топлината. Водата като среда на живот. Водата се различава от сушата като среда на живот. Затова условията на живот в нея са различни. Храната, топлината, въздухът са условия, които зависят от чистотата на водата. Слънчевата светлина прониква във водата на различна дълбочина. В най-големите океански дълбочини почти не се срещат водни животни, защото там е студено и няма светлина. Прочети и анализирай. Защо някои обитатели на океанските дълбини имат светещи органи? Светлината служи за ориентация на много животни. Рибата въдичар живее в океанските дълбочини. Тя има дълъг израстък, напомнящ на въдица със светещ връх. Разклаща го и използва светлината, за да примамва и лови малки рибки за храна. В сравнение с сушата, хранителните вещества във водата са много по-малко. Сушата осигурява по-разнообразни условия на живот, затова разнообразието на растенията и животните на сушата е по-голямо. Човекът и всички други живи организми се нуждае от въздух, вода, храна, светлина и топлина. Той ги получава от природата. Напиши липсващите думи и словосъчетания в празните полета. Сушата е тази част от Земята, която не е заета от вода. Среда на живот е всичко, което заобикаля даден организъм. Сушата и водата са среда на живот. Почвата е богата на хранителни вещества и влага. Човекът, както и всички други живи организми, се нуждае от храна, въздух, топлина и светлина. Кислородът, който се съдържа във въздуха, е необходим за дишането на растенията, животните и човека. Кои са най-важните условия за живот на живите организми на сушата? Храната, въздухът, водата, светлината и топлината. Днес научи. Сушата и водата са среда на живот. Те предоставят условия на живот, нужни на живите организми. Домашна работа. Отговори с вярно или грешно. Слънчевата светлина прониква във водата на различна дълбочина. Това не зависи от чистотата на водата и нейната прозрачност. Водата и сушата са среда на живот. Сушата е тази част от Земята, която е заета от вода. В сравнение с сушата, хранителните вещества във водата са много повече. Поздравления! Справи се прекрасно! Благодаря за вниманието!